Ами ние отиваме в моргата. Така и... Нали знаеш, Стъпка че едно. не пипам нищо от тук, да си дръжа вратата. Стъпка 2. Копчето си. Морга. Айде натискай го! Мен ме е страх. И мен. Качваме се! А втори. Трети. Добре, Нищо, добре, качваме добре. се. Ще си намерим пътя. Много сме... Направо ужас. Абе, отваряй! И така, живи сме. Откъде се излиза? Ами, не знам, тук. Къде ти? Има ли изход? Изход! Бързо! Живи сме! Да. Спокойно. Да. Давай да тръгваме. Подиграваме се с съдебната медицина. Пука ми. Виж какви цигари лави. И дим да ни няма. Дим, да ме няма, че... Чак. Дим да ни няма. Не сме добре. Изобщо. Не обръщайте внимание. Хората ни гледат много странно. Да. Има нещо на лицето или какво? Не. Ами добре, айде нас дим да ни няма. Ако намерим изхода, така де. Да, пред нас. Изход!